Книгата Лебедова песен от Робърт Маккаман разказва за ядрената война, която унищожава земята. Двете сили, САЩ и Русия, са виновниците. Слънцето се е превърнало в бледо петно върху вечно покрития с облаци хоризонт. Няма ток, растителността е изчезнала, водата е отровна, а от небето вали сняг, премесен с пепел и сажди. Смъртта на планетата е настъпила, болест, мутация и пустош. Какво ще бъде спасението и въобще има ли изход от тази ситуация? Книгата Лебедова песен от Робърт Маккамън е стряскаща история, защото всичко това може да се случи на Земята.